И здравейте хора, аз съм Viking Dead 5, това е кравата, не помня името. И това е Hardcore епизод 5. Така, тук ще бъде с торчове. Так, така. Сега. Нека от тук да го оправим ще да събера дърво, защото нямам никакво дърво. С мен между другото е донг. Така, какво се пече тук? Сложим още малко. Да, става брадо ще ходим. Добре, повече никога няма да слагам колата в фризера. Става студена, но после като се разтопи става гадна. Да, заради водата. Аз затова си купих току-що моята. И така най-добре. Днеска правихме 2 класи, малко аз. Fuck you, fuck you, fuck you. Ти защо ли изкара четворка? Защо ли? Сега, това че е ли? Ти що, какво правиш отвън? Много. Яла вътре. Ти слушаш ли? Малкото слушаш. Аз набързо смени темата. Не бе, сей сега тук, храна животните. Храни. Ела да, ама що не ядете бе? Добре, не знам кой що не яде, ама... Защото в миналия епизод всичките ги нахрани и ги размножи. Верно ли? Тапако. Чакай, да! Искам още един такъв. Ама един, не 10. Не знам тък ли си или да. И от двете платски много. Брат, искам още един такъв, искам още един скелет. Много искаш. Да бе, ами искам за да мога да... Не крипър, мама ти дева махи са тук. Ето там има един. Айде гръмна крипара. Не бе, той е далеч от мен. Зомби с енчант брони. Да, и сега няма да... Fuck you, игра на хардкор, не ме убивай бе, Джими! Умря ли? Не, за малко. Дай ги да спиш. Ти че и да спиш. Умирай! Не, ти умирай. Аз съм Умирай! кравата Гоша е на моя страна. Или Гошо ли скаш? Как се каже кравата? Последно как ти правата? Не знам, я виж. Тя са ме стреляли, бе. Крава, мръдни са. Ай, мръдни мама. Браво. Че аз да ходя се възползвам, докато горят скелетите да им взема кокалите. Костите. Къде изгоря тия? Абе, мани. Нека... Ендърмен ме преследва. А дори не съм го ударил. И не го погледнах в очите. Аз дори съм на креатив. Няма как тогава те преследва. Това те преследваме! С дърт в ръцете. С дрит в ръцете, а? Дрифт, да. Ай сега как ще ме преследваш? Спи да ми е на 10. Ха-ха-ха. Обаче го оправих меча вчера. Оправи ли го? Да. Значи, някакъв путил, не знам къв, ама... Някакъв смешник беше... се качил отгоре върху спана, защото аз не бях защитил отгоре, но сега вече защитавам напълно отгоре. Се беше качил отгоре, не отгоре и беше изгрифал целия меч. Аз разбрах кой е, защото съм як и го банна. Ей! Ами да. Обаче съм направил една грешка. Къде? От едната страна... Кога? От едната страна това меча е с 2 купчета от името, а пък от другата е с 3 купчета от името. Ти трябва да умреш, не да гърмиш, да умреш. Виж са, да се разбравам. Едно... Не да гърмиш! Не! Путю, седи, удри! Да! Не, умря. Не ме е зает. Не ме е такова. Абе, махни бе, ти против поредицата ли си?
Да, за да мога да снимам. Да, между другото, след като свърши тази поредица, ще снимам с Донг. Пак ще бъде на Майнкрафт, но няма да бъде такова. Няма да бъде просто Майнкрафт. А ще бъде Майнкрафт. Не, няма да бъде просто Майнкрафт. Аз искам си намеря някъде Village. Стига бе, дете. Какво пак играеш? Да, този епизод ще направи и другите 3 честа големи ще сложа. И ще стъчу пръстени въртле, моля те. Добре, ама бат, аз съм Формула 1. Аз съм светкайцата Макуин. Ама на мен не ми пука спри. Добре. И ще хода минирам. Кой ще минираш? Мината. Аз викам, Flash me. мини имало в Майнкрафт. Абе, ще е добре да измислят мини в Майнкрафт. Има майншафт, но се вика идиот такъв изостая на мина. Не бе, говорят и мина, която гърми. Мина като мина, като мина. Еми ти се уточняй малко, Не, всъщност можеш да си направиш мина. Можеш от TNT-та. Да, точно, едно TNT удо, един такова, Pleasure Plate. Да. Ма ти на мен не ми се правиш за какво? Да. Не, дей, не ти отивам. Къде е спана? Кой яко е да си тъп, братле? Да. Аре бе, бате, къде е иде спана? Изгубих спана. На кое бе? На сърва. Его е. Да, ма то като не е така. Не се рути честовете. Много е приятно да бухаш, знаеш. Че колко време от този гаден рожден ден. Офса. Това е 6-ти епизод. Днеска сме четвъртък, утре вечерта ще бъде изтеглен победителя, който ще... Да, победителя, който ще спечели Minecraft и победителя, който ще спечели League of Legends. Това бе акаунт. Значи в него мисля, че има адски много герои, над 80. Не знам, много герои има и много ред в фри е така. В смисъл, защото аз влизам от време на време с него, не непрекъснато. Това да го правим от Cobblestone и това. Сега. Кома, пенке. Абе как ми се каже кравата, бе? Стевчо. Как се каже кравата ми? Не знам. Ти се бързо. Бате, след епизода ще видиш. Fuck you. Пиги. Fuck you. Пиги. Стевчо, престани, брат, моля. Сега ще ми бъде така често, защото... Да.
кеш. Так, слагаме тук. Си оставяме. Така. Васо, Аха. ако някой нарече някой прост, трябва ли да го мютвам? Аз принципно ще кажа Фрост вас. Не, сериозно. Не, в смисъл, то зависи за какво го е нарекал. Мисля, ако наистина е прост човека. Я видим къде. Кой кого нарича прост? Meet a gameplay photo. Не, абе там някакси. Вип ли е? Не. Обижда прослеер. Комо вика? Прост, а пак прослеер обиди тоя с педал и прослеер го мютна. Значи прослеер за колко си го мютнал. 500? Браво. Значи и то го мютна за 500. Не, то а то какво му е казал, че така и не разбрах. Само прост. Значи... Остай. Аз съм просто на прослеер му викам. Просто пъте не си я обида. Да. Чисто чувство си. И сега ще минираме. Да, това ще бъде дълго. Не се ще го правя така 2 на 2, просто защото... Да. Тем. Колко човека са в сервера, да? Да, малко, или 3 малко. 9. 9! Рекорд! Не, чай сега не е рекорд. Няма евент, нормално. Много ми е интересно, сервера има едва 5 човека, на евента спамна веднъж, ще станат 70, после няма никой отново. Те бате само единствени 7 хиляди. Да, между другото, в смисъл, виповете и тия full enchant айтемите до сега бяха по 6 ля. Сега ще вкарваме нови услуги, които ще бъдат от лев и 20, 24, 44, всяко за различно нещо. Само кажа, предполагам, че днес или утре в петък ще бъдат въведени тези услуги. Ще бъдат главно за армори. Васо до сега да има VIP event. Не, още не. Крипър трябваше да го правим. Ами според мен го е правил, защото това. Защото вече... Fuck, гаден Silverfish! Добре, защо има Silverfish тук? Според мен вече го е правил, защото в VIP event честовете не са пълни и това. Бик е получил вече VIP награда. VIP Добре, някой ако мога ми обясни защо тук има Silverfish, ще бъда благодарен, защото знам принципно, че около Stronghold има Silverfish, но не съм сигурен. Вашата майка! Умирай! Не, ти умирай. Аз Добре, съм... откъде ме биеш, бе, малка... Моля ви, напишете ми в коментарите, защо тук има гадни Silverfish. О, намерих мина. Чакай, тихо. Това го чувам от някъде. Добре. Просто напишете в коментарите, защо тук има Silverfish. Умря ли? Не. Защо тук има Silverfish и имате ли идея дали е възможно тук да има Stronghold? Представяш Stronghold да е точно до мен. Да.
Стефане, О! fuck you. Добре. Свиня. Не, сериозно, напишете ми в коментарите откъде се взехте Silverfish и какво е възможно да има там, щом има Silverfish. Почвай да копаш надолу, бе. Почвай ти! То го чувам отгоре, отдясно, отляво, аз не знам откъде ги чувам в смисъл. Много ги чувах от всичките страни. Щом доста често търча, защото знам, че не се вижда така на клипа хубаво, както аз виждам. В аз съм още на 41 ниво, има да си купава до 11 още часове. И разгледа чак 5 епизод се сетих да правя мина. Аз игра по-предпазливо, в смисъл забелязали сте, защото има хора, които правят хардкор и вече на втори епизод имат диаманти. Не, аз реших да си игра по-предпазливо, защото Ice Gaming мисля, че беше. Също цъкаше на хардкор и там нещо му беше забил и беше умрял. И му беше изстрелил рода и да. И. Васо, тако, кажи ми Хикс и Y, където видяла Silverfish-а. Чай са. Да пуснем звуците. Не е смисъл, то си е на високо да ти кажа. Окей, ти ми кажи Хикс и Y. Значи Хикс е минус 123 Ага. и Y е 52. Значи вече трябва да питаме защо има там Silverfish, бе. Що? Защото на това на Тронхода позицията е между 640 и 1152. Ма не знам дали Хикс или Y. Ама той да е било... Ма то пак... Мисъл, и да е било... Да, не се връзва нещо. Пак не се връзва. Не винаги е така, май. Сега го чета в MyWiki-то. Аз ще се оглеждам назад да не ме изненада някой приятел така. А сега тук чета в MyWiki-то и си го пиша. Надявам се тия звуци да не са някакви смисъл гадни от това. Намерих емералд. Ами точно, той е планина, бата, нормално. Имам емералд, ама нямам вилиджър, се различа. Какво да го правя сега? Ти до сега намерил ли си някакъв темпъл? Не. Тампле. И къв беше този звук, бе? Да, още малко и слизаме на 11 ниво. Ще купаем. Ще търся главно диамант. Тук па чувам паяци. Айрон! Айриане! Ой, 8 айрон. Доволно. Там ако оцеляваш има епизоди с къщи и глупости. Ще видим. Също се развивам, смисъл, също съм много в началото. Въпреки че до сега, смисъл, аз като влязах в Zero Craft точно за 2 часа бях намерил 22 диаманта. Оля-ля, лавичка, и аз коч ме видим. Ой, май не трябваше. Стой, пич. Виж са. Тебе не те искам. Тук.
Тебе също. Добре, малко. Така, и сега почваме да копаем и директно намираме редстоун. Ще копаем само така. Още аериан. В една линия само напред и то докато ми свършат кирките ми се спирам епизод, че стане много дълго. Аз зар съм 15, да. Кой ли ще намерим? Нищо. Аз често ще се обръщам така назад, защото не се знае кой изрутно да скопне отзад. Може да скопне. Искам 5 диаманта, толкова много ли искам? Абе аз още бамбук нямам, пък искам да си правя enchanting table. Аз диаманти нямам, обсидиан нямам. Основроти нямам. Твоята кожа, ти знаеш, че си нагъл грабил. Яле. Омага. За едно грабил цял редстоун себе. Да, всеки момент ще свърши стоункирката и ще купа с ерън. Мен ми се случва така, да свършим стоункирката, вземам айрон кирката. И вече точно съм накрая и точно виждам диаманти, тя ще чупи в него. И настоявам да взема диаманти и речка. Много е гадно. Колко е ерън? 12 ерън. Пак добре. Горе имаме едно. Колко стават? 13. Редстоун! Още аериан. И къде си е само две? Ето. Да, скоро и айрон кирката ще свърши. Не се не вземам кола, защото не ми трябва толкова. Така че, поне знам, че тук има кол и през следващия мога да си го взема. Още редстоун и още редстоун. Ой. Ето.
Още малко изчупя ранкирката и това ще бъде края на хардкор оцеляването епизод 5. Стана малко скучничко, защото само копах и нищо намерих. Съм някакъв мизерен айриан. Падай! Така. А? Удави се! Ще се удавиш ли? Ще се удавиш? Кой бе? Она крава. Ще дадеш кравите? Еми не знам, бутнах я, тя падна от колко блокчета, не знам, отбоях го от блокчета. И ще трябваше да се удавя, ама не сега. Как се излиза от спауна? Умни са. Ама това някой пише ли го? О, хайде още един минут. Зут. Айде, къде има диаманти? Ей, голд! Ай, Васо, Аха. един път трябва да си направим базик с те от сервера. Знаеш как? Сетваме спаун на някъде, където е PvP зона. Не. Не, защото после ще ми надо от главата. Не ще го направи, нали? Верно си, да. Ей, още редстоун. Хайде бе, защо няма гадни диаманти? Вижте колко много купая вече. Хубаво ми е чек на 180 метра. Сега верно, че има изкачване, но пък не съм купал много. Поне до мина стигнали. До какво? До мина. Не, между другото. Ето виж, само ще си го изкупава, обаче тирката ми се чупи точно пред него. И това беше хардкор оцеляването ми епизод 5. Какво направихме? Сложихме търчове, събрах малко дърво, сложих още 3 честа, слезнах, направих кил, ти няма трябва още така. Направих миничка, минирах, намерихме някакви силвърфишове. Ще ви помоля в коментарите отново да напишете от какво по дяволите са тия силвърфишове и дали е възможно тук да има Stronghold. Защото, принципно, силвърфишовете мисля, че са около Stronghold, не съм сигурен. Но е възможно. И така. Да. Моля. Това беше хардкор оцеляване епизод 5. Надявам се да ви е харесал. Да ви е харесал. Абонирайте се за мен. Абонирайте се за мен. Очаквайте нови клипове. Всеки ден има нов клип. Има клипове на Minecraft, на League of Legends. При 250 сабскрайба почвам да снимам и на WoW. Да си нахраним кравите. Ще ядеш само айчуките си. Айс, защо? За вас няма. И това беше, абонирайте се за мен. Чао!